Стотици посетители посрещна авиобаза Безмер в днешния Международен ден на авиацията и космонавтиката. Малки и големи имаха възможност да се запознаят отблизо с самолетите Су-25, стрелково въоръжение, летателна екипировка, специална и самолетообслужваща техника. За първи път идвам. Тук ми е много интересно, нали? Да видя самолетите, какво се случва в базата. Вертолети Ми-17 и Ми-24 от авиобаза Крумово прелетяха над гостите за въздушен поздрав. Интересът към постъпване във военно-въздушните сили за сега се запазва, каза за БТА командирът на авиобазата полковник Милен Димитров. Професията на военнослужещия малко губи от сравнение с другите професии, но така или иначе това си е една мечта на всяко едно малко дете и след това пораснало младеж да полети. Така че мисля, че и тази година ще има достатъчно кандидати във военно-въздушното училище. По всичките специалности имам предвид не само за летец-пилот. А детската мечта да си летец понякога става не просто професия, а призвание, сподели майор Мирослав Обретенов, началник на летищния център в авиобазата. Още като ученик много се вълнувах от авиацията. Тогава скачах с парашут, летяхме с безмоторни самолети и малки самолетчета и ми хареса. И този интерес се запази и до ден днешен. С 96-та година влязах във военно-въздушното училище и от 2001 година съм в авиобаза Безмер. Музеят на авиобазата също бе отворен за приятелите на авиацията. В него те могат да се запознаят с историята на авиобаза Безмер, а и да научат, че от 1974 до 1977 тук е служил вторият български космонавт Александър Александров, впоследствие включен в програмата Интеркосмос.